Здравейте, хора! Искам да ви кажа някои работи и да ви покажа някои неща. Ето много розмарина. Днес като решение малко тема на разговор. Изисква много слънчева светлина. Това е растението, което не може да бере без слънчева светлина. Може, но главно най-добре се развива, когато има слънчева светлина. Обича рохкава, боровита и така леко съдържаща чакъл или едър пясък. Имам предвид, може и чакъл, в смисъл такъв каменчета по улицата да сложите вътре за по-добро изтичане, не се съдържа влага. Това е растението, което не обича да се съдържа влага. Поливането е умерено. В основата на растението не трябва да влиза вода, т.е. най-долните листа, където са доближават до почвата. Хубаво, ако ще го гледате в градина, да си направите едно кръгче, да поливате само в това кръгче и самата вода да не допира до самото стъбло, защото може да се получи по-гаден процес. Може и да го загубите. И когато го засадите, е много важно да махнете долните листа на самите клончета. Размножаването става чрез зарезници август месец или чрез семена края на февруари, началото на март месец. Най-ниската температура, при която може да бере, поне така четох, тъй като не съм много експерт, е 4 градуса. Под 4 градуса температурите не трябва да падат. Най-така обичат около 15 градуса температури. Може да се размия и чрез семена, както казах вече, но нещо интересно, може да го подкарам с тор за зелени растения или с универсален тор, но най-вече по-хубаво за зелени растения, т.е. за лично декоративни. Аз имам ето за лично декоративна разтворна, само че моя още се вкоренява. Няма коренчета, затова ще го ставя без още тор. Подвластене на листни въшки и бели мухи, т.е. биокрийката, която е така позната на всички. Но ако кажа, че само моите растения са подвластни, ще изложа всяко едно растение, независимо дали ще е най-простия спатив. Ма разбира се, как няма ми на ухото. Най-простия спатифилм или най-простата чушка долу, дето съм ги напръскала вчера, или най-просто обикновено добавеното мушкато са подвластни на листни въшки, пак какво остава розмарин. Но, друго, нали, имате едни черни мушички по растенията, нали ги знаете, много малки, наричат се още гъбени комари, дето ядат, когато препоръдите растението, те влизат в почвата и почват да ядат корените. За да не се получава този метод, розмарина е вашия човек. Преносно казвам. Помага много за растеж, цъфтеж. Да, розмарина цъфти много красиво. Аз го видях вчера цвета. Много ми хареса. И честно да ви кажа, аз лично препоръчвам на всички: торете по-малко и повече оставите на природата да си върши работата. Не казвам въобще да не торите и да очаквате някакъв вау успех. Просто намалете самото торене на минимум и почнете да преработвате по такъв начин почвата си, че да е възможно най-естествената среда. За преработване на почва ще говорим днес също в още 2 видеа. И за каланхолата днес ще снимам 2-3 клипа, така че чакайте.